Намираме се във Вонеща вода, близо до Търново, Габрово, Трявна, Дряново, където днес ще засадим над 3300 дървета. Вижте само какъв дух и какво хоро се вие. Имаме над 300 души, които са дошли тук. Огледайте. И после България нямала бъдеще. Поздравления! Благодаря ви! Поздравления и за вас! Благодарим ви! Велики дела ни чакат днес! Велики! Спираме хората и почваме работа!